Последният крал на Бавария. Така го наричат съгражданите му от Мюнхен и дори кръщават на негово име едно от най-големите летища в Европа. Политическата кауза на живота му обединена Германия в едни бъдещи Съединени Европейски щати. А през 1988 година диктаторът Тодор Живков е готов да му повери съдбата на комунистическия режим в България и разбира се собственото си оцеляване във властта. Кой е този доверен политически приятел на диктатора в Западна Европа? Колкото и невероятно да звучи, това е ястребът антикомунист Франц Йозеф Щраус. Министър-председател на най-богатата германска провинция Бавария и спътник в ловните приключения на правоверния комунист Тодор Живков. Или както го нарича самият Живков, мой личен уважаван приятел. В края на септември 1988 Щраус идва в България за нова ловджийска авантюра. Тя се оказва и последният лов в живота му. Преследването на диви прасета обаче остава в сянката на тайните разговори между Тодор Живков и Франц Йозеф Щраус. В залеза на политическата си кариера българският ръководител прави сензационно предложение на баварския премиер. Es war eher von Schiffkopf ein Werben den Politiker Strauß vollends in der Situation, die ich geschildert habe, dass einen Türöffner nach Europa gesucht hat. Genau dies hat uns gesagt, ich werde den Warschauer Pakt verlassen, ich werde RGW und Comic-Con verlassen. Ich meine nicht engere Zusammenarbeit, ich möchte den Weg nach Europa gehen und möchte mein Land in die EU führen. Фридрих Вилхелм Ротенпилер е свидетел на тайните сондажи във Воден, ловната резиденция на Живков край Разград. Тогава той е сред близките сътрудници на премиера Щраус. В днешното правителство на Бавария доктор Ротенпилер е министър на науката, изследванията и изкуството. Историята за последния лов на Франц Йозеф Щраус е разказ за приятелството на двама европейски консерватори и за пътя, който намират един към друг от двата противоположни полюса на политическия спектър във времената на студената война. Единият е крайно ляв комунистически диктатор, а другият водач на най-консервативната част от западногерманската десница. В тяхното приятелство се оглеждат последните 15 години от тоталитарния режим в България, както и някои от големите въпроси за края на режима. Дали Живков наистина е бил готов за сензационен завой във външната политика? Или просто е разигравал ключов ход от двойната си игра с Запада и с последния съветски лидер Михаил Горбачов? Игра, която е имала една ясна цел – да му позволи да запази властта за пореден път в дългата си политическа кариера, дори и след смъртта на комунизма. Берлин, стената. Грозният паметник на студената война разделял Европа повече от четвърт век. Време на паради и манифестации зад желязната завеса. Време, в което България се управлява от комунистическия режим на Тодор Живков. Но през втората половина на 80-те години по Берлинската стена се появяват първите пукнатини. Западът притиска новия генерален секретар на Комунистическата партия на Съветския съюз Михаил Горбачов да отвори Бранденбургската врата. General Secretary Gorbachev, if you seek peace, if you seek prosperity for the Soviet Union and Eastern Europe, if you seek liberalization, come here to this gate. Mr. Gorbachev, open this gate. Mr. Gorbachev, tear down this wall. Само 29 месеца след знаменитата реч на президента Рейган, Бранденбургската врата е отворена. През есента на 1989 година Берлинската стена рухва. Тя повлича със себе си червените диктатури, докарани в Източна Европа на долата на съветските танкове в края на Втората световна война. The East is turning to the West. 150 years after the Communist Manifesto, communism has manifestly failed. Фалитът на комунистическия манифест разкъсва желязната завеса, спусната над Източна Европа.
Съветският съюз е в финансов колапс и губи студената война. Идва краят на зоните за влияние, договорени през февруари 1945 в Ялта. Пометени са сделките на съветския диктатор Сталин с американския президент Рузвелт и британския премиер Чърчил за следвоенното разделение на Стария континент. Последният лидер на Съветския съюз Михаил Горбачов спира парите за цяла Източна Европа, включително и за най-привилегирования режим, този в България. А това означава край за 35-годишното управление на Тодор Живков. Той така и не успява да спечели политическото доверие на Горбачов. Новите фаворити на Кремъл в София са вице-премиерът Андрей Луканов и външният министър Петър Младенов. Само ден след рухването на Берлинската стена на 10 ноември 1989 те свалят Тодор Живков от поста му на генерален секретар на ЦК на БКП. И с благодарности го пращат в историята. Позволете ми от името на Централния комитет, на Политбюро и лично от свое име да изкажа благодарност на другаря Тодор Живков за неговата дългогодишна и вярна служба на делото на партията и революцията. Живков обаче не се предава лесно. За да спаси режима си 4 години и половина, той води двойна игра с Съветския съюз и Западна Европа. Диктаторът залага на най-силната държава в тогавашната Европейска икономическа общност – Федерална република Германия. Когато се срещах с германски дейци на различни равнища у нас и в ФРГ, обикновенно подчертавах, че в миналото за добро или за зло, историческата съдба бе свързала България с две велики страни – Германия и Русия. Това ще разкрие години по-късно в мемуарите си Тодор Живков. Но когато неговият режим върви към края си, той също свързва съдбата му с тези две велики сили. Целта на Живков е без да влиза в открит конфликт с Горбачов да получава свежи капитали в твърда валута. Западногерманските марки трябва да запушат пробойните в българската икономика, след като спират финансовите инжекции от Москва. Сред най-задълбочените познавачи на двойната игра, която води Живков, е доцент Искра Баева от Софийския университет Свети Климент Охридски. Отношението му с Горбачов са изключително напрегнати и бих казала, че и двамата изпитват неприязън и подозрение един срещу друг. И двамата са неискрени в своите срещи, имат няколко срещи. И въпреки, че на пръв поглед са много любезни и си правят комплименти, по същество това е една сложна игра с скрити козове. И от страна на Горбачов и от страна на Тодор Живков. Тоест, вие смятате, че двойната игра, която води Тодор Живков с Горбачов и с Запада, е елемент от неговата стратегия за лично оцеляване във властта? Без всякакво съмнение. Той е шампион в умението да оцелява при всякаква ситуация. И е почти сигурен, че и този път ще оцелее. Затова в края на 88 година си подава оставката, като един пробен жест, да провери как ще реагират. Всъщност тази оставка на 9 ноември изваждат и на 10-я предлагат да се гласуват. Именно тази оставка от една година преди това. Но той е бил убеден, че ще успее и този път да се справи. Но нещата глобално се променят в цяла Източна Европа и не мисля, че е имал какъвто и да било шанс. Както се вижда, и неговите наследници нямат какъвто и да било шанс да се утвърдят при започнаните промени, защото света се променя. България излиза от системата, а неговите наследници в ръководството на БКП са част от системата. И затова така бързо ги помитат събитията. В играта за оцеляване Тодор Живков разчита на добрите си дипломатически връзки с Западна Германия. Те са изграждани повече от десетилетие, а ключовият му партньор във Федералната република Франц Йозеф Щраус може би знае най-добре кои политически и бизнес лостове да натисне, за да му помогне. Премиерът на Бавария е сред най-влиятелните фигури в западноевропейската десница от 50-те години на миналия век до смъртта си през 1988. Въпреки това, пътят му в европейската и световна политика е противоречив. От яростен ястреб антикомунист до приятел на комунистически диктатори като Живков или съветския лидер Леонид Брежнев. И дори финансов спасител на режима на Ерих Хонекер в Източна Германия. Щраус е може би единственият западен лидер, гостувал на албанския диктатор Енвер Ходжа. А след посещението му в Китай при Мао Цзедун, германецът се превръща в политическа сензация. Also wenn man die Persönlichkeit Strauss sich in Erinnerung ruft, dann gab es natürlich die Klischees, Strauss ist der kalte Krieger und der Antikommunist. Und insofern haben sich viele immer gewundert, dass der Antikommunist und angebliche kalte Krieger gute Kontakte unterhielt in östliche Länder.
Und ich denke, das ist nicht ein Verlassen der politischen Prinzipien bei Strauß gewesen, aber das ist der Realpolitiker Strauß gewesen, der gesehen hat, wenn ich hier mit den Ländern etwas bewegen will, im Rahmen des ohnehin spärlich möglich erscheinenden, dann muss ich mit denen reden, die dort tatsächlich die Macht haben. Das ist keine Liebeserklärung und schon keine Sympathieerklärung, sondern damit hat er den Realitäten Rechnung getragen. От другата страна на желязната завеса Тодор Живков също е привърженик на възможните реалности в политиката. Изобщо Живков и Щраус имат много общи неща. И двамата са зодия Дева, родени са през един ден. Щраус на 6 септември, а Живков на 7. Разликата във възрастта им е само 4 години. По-млад е германецът, който се ражда през 1915 в разгара на Първата световна война. И двамата не са аристократи в света на политиката, а произходът им е повече от скромен. Щраус е син на мюнхенски месар, докато семейните корени на Живков са здраво вкопани в село Правец. Вероятно за това, като политици са интуитивни, на моменти вулгарни и цинични. Хора от народа стъпили здраво с двата крака на местна почва. Единият в Бавария, другият в България. Двамата гонят интересите си без да се церемонят много с изказа, както разказва политическият съветник на Живков Костадин Чакъров. И Щраус и Живков имаха така, заобикаляха протокола, имаха брутално ясно изразяване политическо, което ги отдалечаваше от дипломатическия протокол, и с това се съвпаднаха. И двамата бяха наясно и не говориха на дипломатическата фразеология, която са 105 думи, не казваш нещо, което му се каже с 5 думи. Какъв е пътят на Щраус до голямата европейска политика? Той расте и учи в Мюнхен. Пред очите му набира сили национал-социализмът. По това време в една от местните бирарии Адолф Хитлер събира своите привърженици. А след изборната победа през 1933 Мюнхен се превръща в неофициалната столица на германския национал-социализъм. Съвсем естествено е тоталитарната идеология да не подмине младия Щраус. Като студент в Мюнхенския университет той влиза в национал-социалистическата студентска лига. Дори става политически офицер във Вермахта по време на Втората световна война. Последните дни обер-лейтенант Щраус попада в плен при американците. На 8 май 1945 той посреща края на войната като преводач към контраразузнаването на американската армия. General Eisenhower informs me that the forces of Germany have surrendered to the United Nations. The flags of freedom fly all over Europe. Въпреки възторга на Хари Труман, в източната част на континента флаг на свободата изобщо няма. Германският ботуш е заменен от съветските танкове. И докато в България младият лидер от БКП Живков налага съветския комунизъм, то в Западна Германия бившият военнопленник Щраус се отърсва от тоталитарното си минало. Той активно се включва в организационното изграждане на Баварския християн-социален съюз. Това е партията, която заедно с Християн-демократическия съюз на Конрад Аденауер в останалите западни провинции формират след военната германска десница. В голямата политика Щраус влиза през 1953-та, като министър за специални поръчения във второто правителство на Аденауер, а по-късно отговаря и за ядрените въпроси. 1956-та е важна година в политическите биографии както на Живков, така и на Щраус. В България се провежда априлският пленум на БКП. С него Тодор Живков окончателно взема партийната и държавна власт в свои ръце. Есента на същата година Франц Йозеф Щраус поема военното министерство и изграждането на новата германска армия – Бундесвера. В началото на студената война да си част от кабинета на канцлера Аденауер е нещо, което се цени високо от съюзниците в НАТО. In my country, the name Adenauer has come to symbolize the determination of the German people to remain strong and free. Години по-късно самият Щраус ще бъде наричан силният мъж на Европа, заради желанието му да види обединени не само Германия, но и целия континент. И заради политическия проект Съединени Европейски щати, за който работи. Въпреки, че е най-младият военен министър за времето си, Франц Йозеф Щраус бързо се налага в световната политика с образа на ястреб антикомунист. Той влиза в открита игра на нерви с Съветския съюз и без колебания организира съвместни маневри на Бундесвера и американските войски под носа на Червената армия, разположена по границите на ГДР и Чехословакия.
През лятото на 1961 Щраус дори се опитва да убеди американския президент Джон Кенеди и съветниците му, че е време за политическа офанзива, която да завърши сдаването на право на самоопределение не само на ГДР, но и на Полша, Чехословакия, Унгария, България и Румъния. Западът трябва да е готов за гражданска война в Германия, предупреждава Щраус в Съединените щати. Същата 1961 година той застава начело на Християн-социалния съюз в Бавария. Партията, която ще води до края на дните си. Кариерата му на военен министър обаче завършва скоро. През 1962 Щраус подава оставка заради скандал с писание Шпигел. След 4 години той се завръща в голямата политика като финансов министър. Това е последният и най-висок пост, който той заема на национално ниво. През 1969 Щраус напуска финансовото министерство. Тогава социал-демократът и бивш кмет на Западен Берлин Вили Бранд печели канцлерския пост. Християн-демократите и Баварският християн-социален съюз излизат в опозиция. Канцлерът Бранд налага нова външна политика на сближаване с Съветския съюз и комунистическия лагер. Нейните резултати се оказват дългосрочни, каквито са преките наблюдения на доктор Тошко Тошков, личен преводач на Тодор Живков от немски език. Всичките тези промени, които станаха в Източна Европа, не са на последно място и резултат от новата източна политика, която Вили Бранд наложи в отношенията на Западна Германия към източноевропейските страни и тяхната тактика за разлагане на социалистическите страни отвътре изглежда, че се оказа до голяма степен правилна. И те, независимо от това кое правителство беше начало на държавата, тая политика се провеждаше неотклонно. BTV. В началото на 70-те години Франц Йозеф Щраус е най-гласовитият критик на източната политика. Именно тя обаче води до приятелството му с комунистическия лидер Живков. До 1973 България и Западна Германия все още не са установили дипломатически отношения. Това прави невъзможна официална среща между двамата. В резултат на източната политика България и Западна Германия разрешават проблема с дипломатическите отношения. Другият резултат е планираното за 1975 първо посещение на Тодор Живков в Федералната република. Така на 24 ноември той е посрещнат там от президента Валтер Шел и от новия канцлер социал-демократ Хелмут Шмидт. Шмидт има особени заслуги за създаването на нов климат, за възприемането на тъй наречената източна политика, зачитаща съществуващите реалности и насочена към нормализиране на отношенията на ФРГ с нейните източни съседи. Такава оценката, която българският ръководител дава на канцлера Шмидт в своите мемуари. В тях той определя посещението като израз на едно ново, все по-налагащо се убеждение, че е нужен пробив в двустранните отношения. Свидетел на германската политика на Живков през следващите 14 години е доктор Тошков. До 1989, когато заминава като посланник в Виена, той е в кухнята на българо-германските отношения. А първата му мисия като личен преводач на българския ръководител е именно през 1975. Тодор Живков винаги е подчертавал, че той лично и България са безкрайно заинтересовани от едно по-тясно сътрудничество с Западна Германия. И той не е скривал своето разбиране, че Германия един ден ще се обедини и че това разделение на Германия на източна и на западна не е нормално и че това един ден ще стане. Гледайки напред каква ще бъде ролята на Германия в Европа и в света, той искаше едни малко по-специални отношения между Западна Германия и България. Заради тези по-специални отношения Живков остава в Германия 5 дни. И установява близки контакти не само с представителите на управляващата социал-демократическа партия. Тогава той се запознава с двамата ключови играчи от дясната опозиция. Първият е лидерът на християн-демократите Хелмут Кол. Живков го определя като една от изгряващите звезди на политическия небосклон в Европа. Вторият е съперникът на Кол за лидер на десницата. Това е председателят на Баварския християн-социален съюз Франц Йозеф Щраус. Двамата с Живков се срещат за първи път в федералната столица Бон. Срещата беше договорена за 11 часа. Щраус закъсня някъде около 40 минути.
пристига в резиденцията, където Тодор Живков беше настанен. Целият запотен, запахтян и се извинява, че летял с Луфтханза, не летял със собствения си самолет и затова закъснял. Тодор Живков го прекъсва направо и му казва: господин Щраус, аз пък се радвам, че вие закъсняхте, защото цялото време си мислех как да ви покана на обяд, да седнем, да говорим спокойно. Никой в нищо няма да ни обвини. Цял свят знае кой е Франц Йозеф Щраус и колко правоверен комунист е Тодор Живков. Така че ние с вас няма от какво да се смущаваме. Заповядайте да седнем и да обядваме. Така седнаха и се създаде една много непринудена атмосфера. Живков не спира до тук. Той знае, че двамата с Щраус поделят една и съща страст, тази към лова. И на финала на разговора вади скрития си кос. Накрая Тодор Живков каза: вие сте ловец и аз съм ловец и бих се радвал да дойдете в България и да отидем заедно на лов. Щраус с удоволствие прие тази покана и така се заредиха няколко посещения в България, но успоредно с деловите разговори, които се водеха, се установи и един много непосредствен личен контакт между тях двамата. Ловджийските авантюри в България силно впечатляват Франц Йозеф Щраус. Общата ловна страст споява приятелството между ястреба антикомунист и комунистическия диктатор. Според Костадин Чакъров, между тях се създава особена близост. И далеч преди да се вземат решения у нас или дори да се информират съюзниците от Варшавския договор, българинът споделя с Щраус плановете си за реформи и намеренията си във външната политика. Същата оценка за отношенията им дава и внучката на Живков, Евгения. Знам, че имаха близко политическо приятелство, което през годините се превърна в, така наистина бих казала, истинско приятелство между двамата. Дядо ми високо ценеше Щраус като политик, като човек, с който може да споделя своите виждания, възгледи и да се консултира. Това е което аз знам и което дядо ми е разказвал за него. Обичаха и да ходят заедно на лов. Според доктор Ротенпилер обаче, едва ли може да се говори за приятелство между двамата политици, особено от страна на Франц Йозеф Щраус. Und ich habe im Verhältnis zu Schiffkopf zum Beispiel überhaupt nichts feststellen können, wo man sagt, das war eine freundschaftliche Beziehung, sondern das war sehr protokollgerecht. Es war eher von Schiffkopf ein Werben um den Politiker Strauß vollends in der Situation, die ich geschildert habe, dass er einen Türöffner nach Europa gesucht hat. Und es war ein gemeinsamer Jagdaufenthalt, aber es war keine Kameraderie oder eine kumpelhafte Atmosphäre, sondern die Grundlage all dessen war in der Tat, die Welt ist so, wie sie ist und wir müssen mit denen reden, wenn wir etwas verändern wollen, im Rahmen dessen, wo es damals möglich erschien. Und dann ging die Tür weiter auf, als wir alle gedacht hatten. Не само необходимостта от диалог между Изтога и Запада сближава Щраус и Живков. Въпреки че техните политически доктрини са напълно противоположни и двамата ги следват от едни и същи позиции, тези на утвърдени консерватори в собствените си страни. И прави впечатление, и така изглежда почти парадоксално, тези близки отношения, които се установяват между Тодор Живков и Франц Йозеф Щраус, водача на Християн-социалния съюз, но всъщност погледнато от по-широка, през по-широка призма, исторически погледнато, това не е толкова парадоксално. Защото Тодор Живков след толкова години управление, той неизменно е станал до голяма степен консерватор. Три години след първата среща с Живков, Щраус заема премиерския пост в родната си Бавария. През 1980-та той печели дълго чаканата номинация на ХДС и ХСС за канцлер. Heute geht es die Erhaltung, die Stärkung, den Ausbau unserer gemeinsamen freiheitlichen demokratischen Grundordnung gegen den Volksfrontterror auf den Straßen, gegen bürokratischen Sozialismus, gegen den SPD-Staat. Heute geht es darum, die Atlantische Allianz wieder zu festigen, zu stärken, auszubauen, gegen eine immer stärkere Abhängigkeit von der Sowjetunion. Щраус обаче губи изборите от Хелмут Шмидт. След тази загуба той се оттегли от националната политика. Концентрира се изцяло върху превръщането на Бавария в най-мощната германска провинция и в най-развитата икономическа зона в Европа. В тези планове влиза и развитието на връзките с комунистически управници като Тодор Живков.
Natürlich war die Frage auch für Bayern immer die Beziehung nach Südosteuropa. Wir haben traditionell von der bayerischen Geografie her schon immer Beziehungen gehabt nach Südosteuropa, auch in das damalige Jugoslawien, nach Bulgarien, nach Rumänien. Wobei völlig klar war, das Verhältnis Rumänien-Bulgarien war nicht das einfachste. Und insofern war auch Strauß sicher da ein interessanter Gesprächspartner, weil er in beide Länder durchaus über Beziehungen verfügte. Какво стоеше в интереса на Тодор Живков да се срещне, да се запознае с Штраус? Штраус беше една от най-силните и най-влиятелните личности в Германия, макар че беше само председател на Християн-социалния съюз в Бавария. Но неговата политическа тежест в Германия беше огромна и всеки го знае, и особено в финансовите среди и в икономиката. Така че личните връзки с Штраус бяха от особено значение за развитието на цялостните отношения между България и Западна Германия. Штраус беше с огромно влияние и той можеше да повлияе на германските делови кръгове, както и ставаше. Премиерът на Бавария използва връзките си с Тодор Живков и за друга цел. В годините на студената война отношенията на Запада с Съветския съюз понякога са крайно напрегнати, а прекият диалог изглежда невъзможен. Затова в голямата игра влизат посредниците, такива като Штраус и Живков. В други по-непринудени разговори Штраус винаги е споделял, че той има интерес от развитие на контакти и провеждане на разговори с Тодор Живков. И заради това, понеже България е най-верният съюзник на Съветския съюз, и всичко, те знаят, че всичко, което България получава като информация, отива и до Съветския съюз, а за тях развитието на отношенията с Съветския съюз са много важни и те търсят най-различни пътища, за да се доберат до по-тесни контакти и с съветското ръководство. Когато Франц Йозеф Штраус се запознава с Тодор Живков, комунистическият режим у нас е в разцвета си. И ще блести с най-парадния си блясък още десетина години. Гаранти за стабилността на режима са страховитата държавна сигурност и воденият от Съветския съюз Варшавски договор. Икономиката се управлява според правилата на СИВ, Съвета за икономическа взаимопомощ на страните от комунистическия лагер. Човешките права не се спазват, но и няма особена съпротива срещу нарушаването им. Тодор Живков е в най-зрелите си години като политик, надхвърлил е 60-те, и е пълновластен господар на ситуацията в България. Навън с политическата си приспособимост е спечелил изключителното доверие на господаря на Кремъл Леонид Брежнев. Цари безметежното време на Брежнев, според думите на самия Живков. Цената, която той плаща, е безпрекословна вярност и преданост. На кого? На Московията, както обича да казва Живков. Той дори щедро предлага България да стане 16-та съветска република. Затова на конгресите на Комунистическата партия на Съветския съюз българският ръководител е посрещан с овации, които са привилегия само за съветските лидери. Слово предоставляется первому секретарю ЦК Българской Коммунистической партии, председателю Государственного совета Народной Республики Болгарии, товарищу Тодору Живкову. Скъпи съветски братя и сестри, щастливи сме, че можем да ви предадем горещите боеви поздрави, дълбокото уважение и обичта на Централния комитет, на Българската комунистическа партия, на българските комунисти, на целия български народ, вашия неизменно верен брат и съратник. Какво получава България в замяна на братската дружба и офертите за 16-та република? Леонид Брежнев осигурява на комунистическия режим повече от половин милиард долара безвъзмездна помощ на година. Средствата идват под формата на съветски суровини, които най-често веднага се реекспортират за твърда валута. Парите са напълно достатъчни на Живков да индустриализира изостаналата държава, както и да поддържа невисок, но достатъчен стандарт на живот за непретенциозното българско население. В този период
Ние в историята на България няма такъв чуждестранен държавник, който да не направи толкова много, колкото Брежнев направи за България, за сметка на награждане, за сметка на политическо ухажване и така, което както щете го наречете, между 500 и 600 милиона долара беше скритата помощ, която беше договорена, беше най-голямата тайна между България и Съветски съюз. Те ни даваха безвъзмездно като компенсация за ниските цени на селскостопанската продукция. При нас 80% от експорта беше в Съветски съюз. А нека си бъдем честни, изнасяхме буклук. Как са договорени стотиците милиони долари в съветски суровини, които страната ни получава срещу продукция, селскостопанска, а по-късно и промишлена, със съмнително качество? Това става през септември 1973. Брежнев прекъсва отпуската си в Крим и отменя посещението си в Узбекистан, за да дойде в София. Тогава Живков го награждава с най-високото българско звание Герой на Народна република България. След което двамата отиват на лов във Воден край Разград. Това е личната ловна резиденция на българския ръководител. В нея запаленият ловджия Брежнев постига голям успех. Отстрелва трофей от елен за златен медал. Идва ред и на конфиденциалните разговори между двамата ръководители. Те се провеждат на 20 септември във Воден. За тази среща в българските архиви е останал запис по бележки, озаглавен беседа на другаря Тодор Живков и другаря Леонид Брежнев. Ето как Живков излага исканията си. Второ, за нефта. Бих искал да подчертая, че ние си даваме сметка за вашите трудности в тази област, за това, че ако дадете на нас повече нефт, другите братски социалистически държави също ще поискат увеличение. Даваме си сметка и за вашите ангажименти към несоциалистически страни. Но аз искам да подчертая едно особено обстоятелство, което важи само за България. Няма друга социалистическа страна, която да е така бедна на природни ресурси, в това число и на енергийни източници, както България. Ние нямаме не само нефт и газ, ние нямаме и други природни ресурси. Живков се мотивира и с ниските цени, на които България изнася плодове, зеленчуци, консерви и месо в Съветския съюз. Загубите от тези цени, според българския ръководител, се покриват с държавни дотации. Но разберете, че ние повече така не можем да издържим, че България не може да съществува, ако и в бъдеще продължи сегашното положение. Ако всички отбягват да обсъждат въпроса за цените на селскостопанските продукти, а в същото време искат от нас през следващата петилетка да увеличаваме доставките на селскостопански произведения. Повтарям, не искаме да отидем на международни цени, но като минимум трябва да се направи нещо за ликвидирането на този 1 милиард лева дотации в селското стопанство, което нашата страна ежегодно дава. Какъв е отговорът на Леонид Брежнев? На практика той лично поема ангажимент да изпълни исканията на Живков, въпреки че обещанието му е много витиевато. Ако ми се отдаде възможност, ако страната разполага с ресурси, аз смятам, че нашето политбюро ще се отнесе с разбиране и ние ще намерим много варианти за удовлетворяване на вашите желания. Аз смятам, че такива недоразумения може да има и с някои други страни. Затова ние ще поискаме Министерският съвет да внесе в Политбюро точен доклад за всичко, което искат другарите и за всичко, което е договорено и онова, което не може да се изпълни. Може би при обсъждането на този доклад ще има удобен момент за взимане отношение по поставените от вас въпроси. Сделката между Живков и Брежнев става най-строго пазената тайна от останалите съюзници в СИВ и Варшавския договор. В края на Воденската среща съветският ръководител дори настоява тайните договорки да бъдат маскирани като беседи. Целта е да се разсеят всякакви бъдещи съмнения. Може би трябва да дадем и едно съобщение, че другарите Брежнев и Живков са посетили Разградски окръг и там, в присъствието на придружаващите ги другари, са имали дружески беседи. Иначе могат да кажат къде изчезнаха, та ги няма. Държеше се много голяма тайна, защото Брежнев му каза, добре, това ще го поискат и унгарци, и чехи, и поляци. Тогава вика, той вика, Живков му каза, това ще вика, ще го знае само ние двамата. И никой няма да го знае. Нали? Така. Значи, ние постигнахме и се къпехме в ресурси съветски. Пазари ни обятни. Значи, 11,5 тона и половина нефт доставки. На символични цени. Газ, невероятни, които са невероятни цени. В края на 70-те години Живков смята, че напълно е спечелил доверието на Брежнев.
Той преценява, че ръцете му са развързани за по-самостоятелни действия. При Брежнев в последните години вече Тодор Живков успя да получи абсолютно такова доверие. Имаха също такива топли отношения. Той му позволи доста в това отношение да, така, да импровизира и да разчупва много неща. Нали? Отношенията бяха двамата много сърдечни. Импровизациите на Живков всъщност са опити за плахо отваряне на страната към Япония и Европейската икономическа общност. Още след пътуването си до Осака за световното изложение Експо 70, диктаторът признава, че се е почувствал смазан. Причината е в сериозната технологична изостаналост на социалистическия лагер от западните държави. Последвалите визити в Германия и отново в Япония през 1978 окончателно убеждават Живков, че трябва да търси път към Запада. Без да къса или застрашава пъпната връв с съветския режим и СИВ. Това, което аз знам от дядо ми още от по-рано, още от първите си посещения през 70-те години, по-скоро края на 70-те, началото на 80-те години в Япония и в развитите европейски държави, като Германия. Дядо ми така имаше намерение да отвори България в тази посока, да бъдат взети всички възможни опити, които имат тези развити държави в сферата на различните технологии, за да може България да се развива и да се отвари към други икономики. Той нееднократно е казвал, че би искал България да се превърне в бъдеще в една, аз съм чувала, мини Япония, също така и мини Германия. Модернизацията и отварянето на българската икономика са маскирани с лозунгите за научно-техническа революция. Любима теза на Живков до края на властта му. Трябва да ни е пределно ясно. В нашото по-нататъчно развитие няма място за ничия земя между научно-техническите разработки и тяхното практическо прилагане. Изгрява часът на технократското крило в БКП. Негови лидери са двама от вице-премиерите през втората половина на 80-те години – Огнян Дойнов и Стоян Марков. Дойнов е член на политбюро на БКП, а Марков – кандидат-член. Задачата на технократите в БКП и правителството е да модернизират българската индустрия и да осигуряват модерни западни технологии за промишлеността. Това обаче не винаги става легално. Първата причина е в ембаргото на технологии за комунистическия изток, наложено от Запада. То се спазва особено строго, след като Роналд Рейган става американски президент през 1981. Втората причина е в традиционната подозрителност на съветските лидери. Въпреки доверието на Брежнев към Живков, в Москва все още оценяват като вражески западните технологии и разпространението им в Източна Европа. Така в надлъгването с Запада и Съветския съюз влиза българското научно-техническо разузнаване. В центъра на шпионските игри стои кражбата на технологии или това, което и до днес се нарича промишлен шпионаж. Каква е схемата на шпионите от държавна сигурност? Внос на технологии и достъп до западни пазари чрез купуване и наливане на пари в чужди фирми. Така от една страна се избягва ембаргото, а от друга се финтират съветските забрани. За да разберете трагедията ни. Тогава чрез разузнавателните структури, през Виена, използвахме наши задгранични резидентури, за да направим, да влезем в контакт с тях, те да ни определят една фирма, че да нямаме междудържавни отношения, което не ни се разреша, а да има междуфирмени задължения. Разбирате ли ни мъката? Това са ни скромните опити, които сме правили. Аз съм бил в много такива операции. През 1984 БКП стартира най-мащабният проект за промишлен шпионаж, проектът НЕВА. Географският спектър на шпионските операции е много широк и надхвърля границите на Европа. За нас беше много важно да получаваме технологии, да можем да произвеждаме. През Израел, значи ние имахме връзка с електрониката. През Южна Корея също имахме. Значи японци също ни дадоха в един разговор ни дадоха високотехнологични произведения. Директно ме подариха ни ги там, но ние имахме много голям разнователен център, научно-техническо образование, който успя бързо да адаптира тези технологии. Така българската индустрия успява да се модернизира. Към средата на 80-те години тя вече обработва безплатните съветски суровини с западни технологии. Живков и технократите в БКП формулират тезата за България като мост между изтока и запада. На 60% вече в българската индустрия цели отрасли работиха с западни технологии. Това беше лична заслуга на такава политика, която никой не сме противопоставили на съветски, защото за нас това беше огромен пазар и огромен суровинен тил.
Краят на безметежното време на Брежнев идва в средата на 80-те, няколко години след смъртта на съветския диктатор. Той умира на 10 ноември 1982. Явно от тогава датата е лоша за Тодор Живков. През март 1985 за генерален секретар на КПСС е избран Михаил Горбачов. Той обявява управлението на Брежнев за ера на застоя. Горбачов поема курса на промени, по-известни като перестройка и гласност. Именно перестройката ще вкара в гроба Съветския съюз и източноевропейския комунизъм. 73-годишният Живков опитва да се приспособи към поредния съветски лидер в дългата си политическа кариера. Отново с братски целувки и прегръдки, отново с лозунгите за вечна дружба. Перестройката бързо е побългарена в преустройство, а гласността изобщо няма нужда от превод. Тя обаче някак си се пропуска от режима на Живков. Защо ли? Вторият ключов елемент от промените е пряко свързан със свободата на словото и спазването на човешките права. Особено в контекста на така наречения възродителен процес за смяна на имената на българските турци. Затова гласността изглежда доста спорна за управляващата комунистическа върхушка. Докато в полето на икономическото преустройство Тодор Живков декларира готовност дори за по-сериозни промени от Горбачовите, а трудовите колективи в България радостно посрещат новия съветски лидер. Михаил Горбачов пък предава топлите интернационални чувства на съветските хора. Дорогие товарищи, сърдечно приветствую вас. Горбачов е избрал именно България от страните в социалистическия лагер за първото си пътуване като генерален секретар. През октомври 1985 в Софийския завод за металорежещи машини той лично уверява, че България и Съветският съюз ще продължат да вървят ръка за ръка. Отговорът на Живков е още по-категоричен. Нека пребъде във вековете чистата, нерушима и свята дружба между Българската комунистична партия и Комунистическата партия на Съветския съюз. Международна република България и Съюза на съветските социалистически републики. Между нашите два братски народа. На политическата сцена изглежда, че старата лисица Живков пак е спечелил доверието на поредния съветски лидер. Така ли е зад кулисите? Горбачов е възприеман и в Съветския съюз, и в света като млад лидер. Той е относително млад, не е истински млад, но за тогавашното време след геронтокрацията Съветския съюз е млад лидер. И смята, че трябва да контактува с друго поколение, с ново поколение в източноевропейските държави. И струва ми се, че почти вън от съмнение, че полага усилия да замени старите муцуни, в кавички казано. Старите лидери на източноевропейския блок с нови реформатори, според него. Доайен на старите муцуни в Източна Европа е Тодор Живков. Въпреки това, неговата внучка смята, че и през 1985 той все още има желание за реформи. Дори според нея, идеята на дядо и за отваряне към Запада става причина за сблъсъка с Горбачов. Тези процеси, за които говорих, за това отваряне на България чрез икономиката към западните страни, за промените вътре в политическата система в страната, доведоха до конфликти между него и Горбачов. Също така през този период България така може да се каже, че позагуби привилегированото си положение, което имаше по отношение на контактите си в сферата на търговията, на икономиката и на обмена със Съветския съюз. Първият задкулисен трус е през юни 1985-та. Причината е в писмо от 27 страници, озаглавено съображение за някои основни проблеми в развитието на реалния социализъм. Той е написан от Тодор Живков и поставя началото на сложните му отношения с Михаил Горбачов. Сложността на взаимоотношенията се дължи преди всичко на усещането на Тодор Живков, че Горбачов не иска да работи с него. И то това става ясно още 85-та година, когато Тодор Живков със самочувствието на доайен в източноевропейския блок. При едно свое пътуване, минавайки през Съветския съюз, изпраща едно писмо на Горбачов. Той е току-що станал генерален секретар на ЦК на КПСС. Едно писмо, в което го съветва. Съветва го да погледнат по-внимателно китайския модел, че от китайския модел има какво да се научи.
на което Горбачов реагира доста, доста остро. Някъде април-май озрая една идея той да напише едно писмо до Горбачов. Написахме писмо, в което той издиктува някои основни тези. Емил Христов беше леко му прескоро почина и аз така започнахме. Го направих някъде до юни-юли. Той се връщи от Китай, изпратих го в Москва, за да го даде на Горбачов. В това писмо буквално изхлипахме, каквото щете, нали, изтенахме тая Живко писа Дрояр Горбачов. Малка страна сме. Ние не можем да бъдем инициатори на големи промени. Нас се гледа с подозрение. Информация, която се получава в ЦК и при вас, е на заинтересовани, на корисни лица и така нататък. Ние живеем в условена феодална система. Ние разчитаме на политически и идеологически натиск. Нас не е страх от науката. Страх ни е за монопола на партийните позиции. Всичко това го записахме. И знаете какъв беше ефект? Горбачов го хвърли в кочето и на никой не го е дал. През същата 1985-та новият лидер предприема първите опити за икономическо оздравяване на Съветския съюз. Геополитическият колос е в финансов фалит. Страната спешно се нуждае от собствените си природни ресурси и богатства. Затова Горбачов спира кранчето за Източна Европа, през което са изтекли и над 6 милиарда долара безвъзмездна помощ за България. Как стана това? Директно и брутално казва, не спирайте го това, Брежнев е дал, той бил богат. Имаше ли разговор нещо? Не, едностранно, абсолютно. Разговор не се получаваше. И отведнъж, когато още през октомври 85-та година Горбачов идва в България и разбира се, за друго събитие, за СИФ, но при разговора си с Тодор Живков казва, дружбата си е дружба, сиренето е с пари. И променя изцяло взаимоотношенията между икономическите взаимоотношения между Съветския съюз и България. Като отменя онази субсидия от 400 милиона рубли годишно за българското селско стопанство, поставя под въпрос желанието на Съветския съюз да получава всички тези стоки, промишлени стоки, които получава от България, независимо от тяхното качество. Правител може да считаться хорошим, если он обеспечил страну продовольствием и оружием. Конфуций еще когда сказал. Ситуацията за българската икономика става още по-тежка. Тя е принудена да работи в почти военновременни условия. След края на помощите с една трета са урязани и плановите доставки на съветски ресурси. Това обаче не е лична война на Горбачов с Живков. Има много сериозни трудности в икономическите отношения, но те не се дължат на решение на Горбачов, на волята на Горбачов. Те се дължат на сменената икономическа основа на отношенията. Но това, че Съветски съюз вече няма безкритично да приема стоки. Ние започнахме да не получаваме, т.е. недовнос всяка година в размер на около 30% от годишните планирани протоколи, които са подписани, които трябва да ни достават, за да работи. А казана на икономиката е огромен. И тогава за какво започнахме? Започнахме този недовнос да го вкараме от Запада, но цените вече бяха много различни. Лавината на външния дълг връхлита България. Страната, която до тогава има кредити за 1 милиард долара, стремглаво започва да трупа нови задължения. А на среща липсва братското рамо на Съветския съюз. България е известна с това, че е най-близкият съюзник на Съветския съюз и поради тази причина толкова горчивина има в отношението и на Тодор Живков към Горбачов, тъй като Тодор Живков е свикнал, че съветските лидери, въобще Съветския съюз, винаги ще помогне на България в беда, а тези беди, най-общо казани, тези дългови кризи, в които периодично изпада България, тя винаги е спасявана със съветски заеми или със съветски кредити, които често пъти после са опрощавани. Според различни оценки, след 1985-та България хлътва с по 1,5-2 милиарда долара на година. Костадин Чакъров и шефът на Българската народна банка Васил Коларов на няколко пъти подготвят секретни доклади за Живков. В тях те предупреждават за изключително бързото нарастване на външния дълг. Оценките на размера му през 1988-ма са за над 8 милиарда долара. Един от докладите на Коларов на практика сочи фалита на комунистическата система в България. Каква беше реакцията на Живков на това? Реакцията беше, как да ви кажа, нееднозначна. Ни те анализи от всякъде пристигнаха. Имаше ли измерение да се търси алтернатива в Западна Европа?
Алтернативите бяха до толкова, доколкото търсихме източници в рамките на възможността. В тези рамки на възможното влиза и засилване на официалните контакти с Запада. На първо място е Германия. С нейния политически елит Живков вече лично изградил стабилни връзки. И най-важното, добре се познава с канцлера Хелмут Кол. Въпреки че отношенията им никога не достигат близостта с Франц Йозеф Щраус. До лични контакти не се стигна, макар че иначе те си имаха голямо доверие и Кол се отнасяше с уважение и с респект към Тодор Живков и беше благосклонно настроен към България. Кол искаше да се съдейства и да се помага на България с каквото може. След 1985 двете страни си разменят поне по 5 официални визити на министерско ниво всяка година. До края на 1988 в България идват по 3 пъти вице-канцлерът и външен министър Ханс Дитрих Геншер, министърът на икономиката Мартин Бангеман и, разбира се, Франц Йозеф Щраус. Тодор Живков почти напълно размразява отношенията с капиталистическа Германия. През 1987 режимът престава да заглушава предаванията на радио Deutsche Welle на български език. На следващата година двете страни официално си разменят военния ташета, което до тогава е невъзможно заради опасенията от шпионаж. Влиза в действие договор за защита на инвестициите. Сбъдва си една от мечтите на Живков. Спогодба за сътрудничество в технологичното развитие с Западна Германия. От западноевропейските държави, без всяко съмнение, най-близки са отношенията и най-щедри заеми получава България от Федералната република. Германия достигна стокообмена между България и Германия 800 милиона долара. Германия беше от всички страни в Европа и в света. Говорим тогава за това разделение изток-запад. От запада беше първият партньор. През 1987 с неподправения си политически нюх Тодор Живков предусеща края на студената война. На 8 декември във Вашингтон президентът Рейган и съветският лидер Горбачов подписват договора за унищожаване на ядрените оръжия със среден обсек на действие. Това са ракетите, които създават непосредствен риск от ядрен конфликт в Европа и са най-голямата пречка за бизнеса между Изтока и Запада. For the first time in history, the language of arms control was replaced by arms reduction. In this case, the complete elimination of an entire class of U.S. and Soviet nuclear missiles. But the importance of this treaty transcends numbers. We have listened to the wisdom of in an old Russian maxim, and I'm sure you're familiar with it. Mr. General Secretary, though my pronunciation may give you difficulty, the maxim is Dovayai no provayai. Trust but verify. Назначение этого... На каждой встрече вы это повторяете. Въпреки че церемонията е през декември, Рейган и Горбачов са договорили унищожаването на ракетите още в края на предишната година. Последвалите преговори в Женева между двете суперсили доминират международните отношения през цялата 1987, но по същество само уточняват подробностите. За да се ориентира в настроенията на Запада, Тодор Живков отива във Федералната република. По време на официалното си посещение от 2 до 6 юни, старата лисица търси по-изгодни позиции в новата ситуация. На 2 юни българският правителствен самолет каца на летището край столицата Бон. Там делегацията очаква вице-канцлерът Ханс Дитрих Геншер. В Бон федералният президент Рихард фон Вайтзекер посреща Живков с шеги за времето. Много се радвам да ви видя, господин президент. Извинявам за лошото време, извинявам се много. Ама е полезно, вероятно, това да се люди. Но нашето настроение е слънчево. Във вила Хамършмидт двамата държавници разговарят повече от час. Но по-важната за Живков среща предстои. Тя е с канцлера Хелмут Кол. Господин федерален канцлер, напред ви искам да изкажа сърдечна благодарност за поканата, която ви отправите да посетя вашата страна. Благодаря за вниманието, за гостоприемството, което ми се оказва. Какво се случва зад фасадата от официалности? Канцлерът е наясно, че българският лидер е дошъл в Бон, за да опипа почвата. Ето какво разказва в мемуарите си Тодор Живков. Някак неочаквано Кол вметна. От доста време аз уверявам моите западни партньори, че при сегашното състояние на нещата в Европа, първият, който ще посети Бон, ще бъде господин Живков.
След това двамата продължават с горещата тема за ракетите със среден обсек. От нея Живков преминава към сондажи за евентуалното ориентиране на България към Европейската икономическа общност. Извън Щраус, той би разговарял ли с други германски лидери по тази тема, по-тясно интегриране на България към Европейската икономическа общност? Доколкото си спомням, това е било тема на разговори с Кол при последните им срещи. Каква е реакцията на Хелмут Кол? Живков я описва в мемуарите си. Другият основен фактор, разгледан в нашия разговор, се отнасяше до това какви възможности съществуват в социалистическите страни за отваряне в областта на икономиката. Кол не направи дори намек за човешките права като условие, за да се разгърнат икономическите връзки. Това също ме убеди колко мъдър бе моят домакин. След възродителния процес, темата за човешките права се превръща в кошмар за Живков при срещите му с западни лидери. Затова той е благодарен на Кол, че заобикаля тази тема и скача направо в икономиката. Как българският ръководител тълкува подобна добронамереност? Западът се задъхваше от свръхпроизводство и от други икономически проблеми и той се нуждаеше от пазари, главно от пазарите на изтока. В същия дух е и на здравицата, която Кол вдига по време на официалната вечеря. Федерална република Германия желае да даде активен принос за траен положителен обрат в отношенията изток-запад, казва канцлерът преди да чукне чашата си с тази на българския диктатор. Предлагам тост за плодотворното развитие на отношенията Международна република България и Федерална република Германия, за благото на нашите народи, за мира и сигурността, за равноправно сътрудничество в Европа и в света, за здравето на федералния канцлер доктор Хелмут Кол, за здравето на всички присъстващи. На здраве! Извън светлините на прожекторите, Живков изглежда още по-доволен от посещението. В традиционния си стил той се шегува с домакина Хелмут Кол. Те му разказаха здравеопазване, постижение, индустрия, числа, показатели. Той така наказа. Господин Кол, на последната вечеря. Тук, вика, при вас от всеки ъгъл наднича социализма. Вие казваш, граждан, че има богато общество и ще стоим ти казваш до едни справедливи социалистически принципи на национална политика. И почва сме, да не вземете вика да се разтурите хубавата държава, вика да направите по наш модел социализъм. И тогава жената на Кол стана, отиде да го цилни, и аз вика за пръв път, вика виждам такъв източен ръководител, който така да говори ясно и недосмислено. След срещите с канцлера, Тодор Живков не пропуска да се види и с стария си приятел Щраус. Но сериозните разговори с него са оставени за края на август, когато двамата ще ловуват във Воден. Няколко седмици след завръщането си от Германия, Живков споделя с внучката си Жени, че подготвя радикални реформи и либерализация на пазара. Те са продължение на промяната от 1 януари 1987. Тогава влиза в сила нов правилник за стопанската дейност. Той отменя централното планиране и въвежда така нареченото самоуправление в държавните предприятия. Следващите промени са подготвени за края на юли. На 28 и 29 юли се провежда пленумът на БКП, който остава в историята с приемането на така наречената юлска концепция на Тодор Живков. Преди въпросния юлски пленум през 1987 година той ми разказа за намеренията си в по-личен план, нали, това, което смята да изложи на въпросния пленум. Може би да е било месец преди пленума. Ми сподели какви са му намеренията и че вероятно ще има съпротива и той знае, че ще има съпротива и че това е процес, който не може толкова бързо първо да стане. Това трябва да бъде осмислено от хората, които са в ЦК на БКП, в Политбюро и постепенно да се върви по този път също така. Имаше идея и за така ориентиране към пазарна икономика. Именно тогава се създаде Юкас 56, който даваше възможност за създаване вече на частни фирми. Съществува обаче и друга версия. Дали юлската концепция наистина е израз на желанието на Живков за промени? Или е само нов ход в играта му с Михаил Горбачов?
Скритата цел е да се покаже като по-голям реформатор от реформатора в Кремъл. Виждайки, че Горбачов не иска да работи с него, прави всичко възможно да се покаже като реформатор и дори прави една гигантска реформа, това, което е юлската концепция от 87 година, една реформа, която, ако внимателно погледнем не само нейните общи теоретични положения, а и законопроектите, които са предвидени, и някои от които са подготвени, само не стига време да бъдат гласувани. Това е всъщност опит за преход от държавен социализъм към държавен капитализъм. Заедно с икономическите промени Тодор Живков планира и политически. Те напомнят китайския модел на Дън Сяопин. Той е един от малкото световни лидери, на които диктаторът искрено се възхищава. Българо-китайската дружба има отдавнашни корени. Известни са взаимното уважение и симпатия между нашите народи. Дън дирижира прехода към пазарен социализъм в Китай, без официално да заема ръководната позиция в комунистическата партия. През юли 1987, 75-годишният Живков също смята, че е дошло време да напусне партийната си позиция. За политическа промяна вътре в България той започна да говори открито още през 87 година и в неговото изказване по време на юлския пленум. Това мога да го кажа категорично, защото преди това той обясни на мен какви са неговите намерения. Той смяташе, че трябва да бъде отделена партията от държавата, да няма толкова тясно обвързване на комунистическата партия с държавното управление и че трябва ръководството на партията тогава да не бъде обвързано с държавното ръководство. Трябваше да се разделят поста генерален секретар от поста председател на Държавния съвет. Той съвместяваше и двата, като неговата идея беше да бъде избран друг генерален секретар на Българската комунистическа партия в бъдеще, да бъде подготвен такъв човек. Според внучката му, Живков планира оттеглянето си като лидер на БКП за края на следващата 1988 година. Но преди тази промяна му предстои още работа. Трябва да се закрепи сриващият се жизнен стандарт, да се покрие недостигът от твърда валута. За целта са необходими свежи пари в западна валута. През 1983, когато бившата Германска демократична република е на ръба на фалита, спасението идва от Франц Йозеф Щраус. Ловният приятел на Живков отпуска на източно-германския ръководител Ерих Хонекер заем от 3 милиарда западно-германски марки. По-късно заради този кредит премиерът на Бавария търпи много критики, че изкуствено е продължил живота на банкротиралата ГДР. На 26 август 1987 Щраус пристига в София. След успешното политическо посещение в Германия през юни, сега с баварския министър-председател може и трябва да се говори за пари. Още повече, че двамата с Живко вече са договорили създаването на обща българо-баварска търговска банка. След официалните срещи в столицата, домакинът и гостът му поемат към воден. Този път баварският премиер води със себе си още един запален ловджия. Щраус пристигна в България с сина си по време на едно от посещенията. Това е Макс, големият син на Франц Йозеф Щраус. След като пристигат във воден, Живков казва на местните егери: «Вие знаете какво да направите, за да си убие Елен». И не дава повече указания, а и няма нужда. Нали точно там преди почти 3 петилетки Брежнев е ударил Елена, донесъл на българския режим съветски нефт и газ за милиарди долари. Сега кесията трябва да развържат баварските банки. Вероятно за това Макс Щраус си тръгва с трофей от благороден Елен, по-голям от рекорда на Германия. По време на същата визита Живков качва своя приятел на черноморската си перла, яхтата Балкан. Така Франц Йозеф Щраус става последният чуждестранен гост на борда на яхтата. Какъв е резултатът от ухажването на баварския премиер? Доколкото знам, това са едни 700 милиона, милиона марки, които отпускат на българското правителство. Освен това, заемът от 700 милиона западно-германски марки, който получава България, има изгодни условия. Лихвата, при която баварците дават кредита, е 2%. Тези заеми, те се дават нещедро на онази България, социалистическа България. Причината за тази щедрост, включително и на Франц Йозеф Щраус, е, че България е платежоспособна. Това е държава, зад която стои Съветския съюз и е известно, че тези заеми при всички случаи ще бъдат заплатени. Това не са рискови заеми. След 1985 обаче този фактор не отчита икономическата промяна в отношенията между България и Съветския съюз.
Гарантът вече е фалирал и не може да покрива задълженията на изрядния платец. Това ще доведе до натрупването на външен дълг с катастрофални за България размери. След посещението на Живков и с баварския кредит през 1987 отношенията с Западна Германия поемат във възходяща посока. На обратния полюс са връзките с Кремъл. Връхна точка достига само конфликтът между ръководителите на България и Съветския съюз. По същото време от особен интерес за Живков са оценките в Западна Европа за действията на Горбачов. Агентите на Държавна сигурност водят активен политически шпионаж в Европейската икономическа общност. Техните доклади до генералния секретар на ЦК на БКП разкриват ласкавото отношение в общността към съветския лидер и реформите му. Докато Живков търпи провал при опита си да се покаже като реформатор в очите на Горбачов. Юлската концепция не постига целта си. Напротив, тя буквално вади от релсите генералния секретар на КПСС. Горбачов изпрати неговия емисар Медведев, Вадим Медведев, който беше секретар по международните въпроси. Той руга Тодор Живков като имперския наместник. Че ни заразваме партията, че ни прогонваме партийните кадри. Така че Горбачов, заедно изтъквайки, че уж общо европейски, дом общо европейски ценности, той беше един международен измамник. В този период, когато навън, на Запада, за да се хареса, говореше нова ценност на система и така нататък, а тук ругаеше като каруцар. Ами значи повече ленинизъм, повече комунизъм, повече социализъм, американци са ни надежни партньори, империализъм и така. Това говореше до 89-та година. И ние бяхме ту напред, ту назад. На кое да повярваме? През октомври 1987 Живков е извикан в Кремъл. Там той трябва лично да разясни на Горбачов юлската концепция. Жени Живкова заминава за Москва заедно с дядо си и става свидетел на реакцията му веднага след разговора с Горбачов. Той не беше така особено доволен от тази среща и така беше доста, бих казала, напрегнат от разговорите, които бяха водили. Очевидно, че вече това напрежение така било доста напреднало. Все пак една такава голяма държава като Съветския съюз трудно би преглътнала малка държава като България да бъде и водещата в някакви промени. Според стенограмата от срещата, Горбачов е ядосан на Живков и заради политиката на сближаване с Запада и Федералната република. Без следа от дипломатичен тон, съветският лидер показва съмненията си за завой във външната политика на София. Във вашето обкръжение има хора, които смятат, че трябва да се вземат технологии от ФРГ, от Запада. Такива разговори, такава ориентация ни безпокоят, категоричен е Горбачов. Заплаши, че искам да сме мини ГФР и мини Япония. Той всъщност тук той визира Огнян Дойнов, Стоян Марков и така нататък, които реализирахме движение мост между Истока и Запада технологически и го сложихме една великолепна формулировка, която едно ден свържи. Въпреки резкия тон на съветския лидер, Живков не се отказва от старата си тактика на приспособяване. Той отново показва желание да работи с Горбачов. И още в Москва прави опит да отиграе ситуацията, като демонстрира незнание. Няма да крия, изненадан съм, че у нас има хора, които си поставят за цел да отклонят България от социалистическия път на нейното развитие, да я превърнат в някаква си мини ФРГ или мини Япония. Според съветниците на Живков, дори тогава той е далеч от идеята да се прекъснат връзките с Кремъл. Живков до последния момент каза, че това е Съветски съюз, той си даваше сметка. Ако е за въпрос за авантюра, той каза, аз мога да направя тази авантюра, ако отговарям само за себе си. Но той каза, но когато отговаряш за народ, не може да постъпиш така. Не може експорта, вноса, износа, т.е. стомаха, портфела на един народ да бъде в ръцете на Съветския съюз, т.е. всичко ни е там, жизнените ни връзки, и изведнъж да тръгнеш някаква друга посока. Самоубийство беше чисто самоубийство. Вероятно за това след завръщането си от Москва Живков жертва фигурите, които предизвикват гнева на Горбачов. На практика идва краят на политическата кариера на технократите Дойнов и Марков. На преден план в правителството излиза вице-премьерът Луканов, който е смятан за близък до екипа на съветския лидер. След разговора в Москва Живков се убеждава в две неща. Горбачов едва ли е съвсем наясно на къде го водят реформите. И второ, генералният секретар на КПСС е по-силен в приказките, отколкото в реалните действия. Живков и приближените му дори го упрекват в двуличие. Той смяташе, че по-скоро Горбачов повече говори за перестройка, като че ли смяташе, че Горбачов в някаква степен задържа дори това развитие
на така наречената перестройка. Но както Живков не вярва на Горбачов, така и съветският лидер няма доверие в реформаторския устрем на българина. Горбачов обвинява Живков, че е отишъл твърде далеч, че поставя под въпрос ръководната роля на комунистическата партия, което е ерес в отгледна точка на идеологията, и го критикува именно за това, че е отишъл твърде далеч в реформирането на системата, продължавайки обаче да се съмнява в искреността на реформаторския дух на Тодор Живков и продължавайки да залага на други фигури в българското политическо ръководство, които смята, че са по-искрени горбачовисти, и това наистина е така, и с които предпочита да работи. Напрегнатите срещи на Живков с Горбачов са в пълен контраст с официалните обеди, давани по това време в чест на Франц Йозеф Щраус. На тях българският ръководител отново показва най-добрата си политическа форма. Падат рамките на строгия протокол. Живков дори се шегува, както преди години в компанията на Леонид Брежнев. Непринудените сцени се разиграват в дом номер 2 на резиденция Бояна. Тодор Живков и Щраус бяха всъщност домакините на обяда и там присъстваха хората, които придружаваха Щраус, а от българска страна цялото политбюро и сигурно имаше и някои други министри, но стоят Щраус и Тодор Живков и си говорят така, чисто човешки. По едно време Тодор Живков хваща Щраус под ръка и му казва: Щраус, виждаш ли всички тия млади ръководители на България, които са тук сега, гледат към моя стол и искат един ден да ме изместят и да ми седнат на стола. Щраус го хваща пък той от своя страна под ръка и му казва: да знаеш, че и при мен е същото. Баварският министър Ротенпилер разказва още по-цветна случка от знаменитите обеди на Живков и Щраус. Освен доверието между двамата, тя разкрива и нещо друго – страха на българските министри от техния лидер. Камен ди байден цум митахстафел, и да сазна айнеге митлидер дес булгаришен кабинетес ин дер рунде, и Живков хат реферират, вас Щраус ин дисим фир-аугенгеспрех цу им гезахт хате. Он хат реферират: Strauß hat gesagt, diese machtgierige Funktionärsklicke hat das fleißige bulgarische Volk nicht verdient. Und mehrere Äußerungen so in dieser Art. Und dann hat Schiffkopf in die Runde seiner Minister geblickt, so gezeigt und jeden angeschaut und gesagt: Meine Herren, dieses Gericht ist über Sie ergangen. Und nach meinem Eindruck haben die Minister das nicht sehr lustig gefunden. Und dann hat Schiffkopf ein spitzbübisches Lächeln aufgesetzt und gesagt: Mich kann Herr Strauß nicht gemeint haben, über mir ist nur der liebe Gott. Und während Schiffkopf das sagte, hatte Strauß seine Suppe gegessen. Und bei dem Wort über mir ist nur der liebe Gott hat er aufgeschaut und gesagt: Gut zu wissen, Herr Schiffkopf, gut zu wissen. Es hatte eine heitere Note, aber es wurde deutlich, das Verhältnis des Diktators zu seinen Ministern mit dieser Wendung, dieses Gericht ist über sie gegangen. Es war nicht ganz ernst, es war aber auch nicht nur lustig. Da spiegelt sich etwas vom atmosphärischen. Както в безметежното време на Брежнев, така и сега за Живков дори най-дребните забележки на госта му са закон за него. Нищо не трябва да смущава Щраус при разходките му в България. Auf einer früheren Reise nach Bulgarien war Strauss aufgefallen zum Beispiel, dass eine traditionsreiche Kirche in Bulgarien in sehr schlechtem Zustand war. Und als wir kamen, wurde Strauß als erstes angeboten: Wir haben die Kirche renoviert, wollen Sie sie sehen? Wir haben sie dann aber nicht besucht. Aber das zeigt die Vielfalt der Beziehungen und es zeigt eben auch, dass Hinweise von Strauß in vielen Bereichen durchaus aufgenommen wurden und dass man bestrebt war, ein gutes Klima zu schaffen und man das Gefühl hat, wenn Strauß an der Renovierung dieser Kirche liegt, dann wird die Kirche eben renoviertes, verbessertes Klima. През 1987 не само Тодор Живков прави сондажи за новата ситуация в Европа. В края на декември Щраус също опипва почвата, само че на изток. Той отива в Съветския съюз, за да разбере от първа ръка какво е бъдещето на комунизма. За разлика от Живков, Франц Йозеф Щраус е убеден в желанието на съветския лидер за истински промени. Той смята, че Горбачов е готов да ликвидира порочната комунистическа система.
Тогава Щраус използва за първи път легендарната си фраза, че да се опитваш да реформираш комунизма е все едно да печеш снежни топки във фурна. Баварският премиер без заобикалки пита домакина си какво ще прави, ако се провали с реформите. Daraufhin hat Gorbatschow gesagt, so hat mir Strauß erzählt, dann werden wir weitersehen. Und Strauß hatte an sich damit gerechnet, dass Gorbatschow sagen würde, dass sie werden sehen, das wird erfolgreich sein. Und die Tatsache, dass er sagt, wir werden weitersehen, war für Strauß das Signal, Gorbatschow ist möglicherweise nicht nur ein Systemreformer, sondern auch ein Systemüberwinder, was sich dann herausgestellt hat. Und dieser Besuch in Moskau und dieses Gespräch mit Gorbatschow hatten seine Meinung sehr gefestigt. Er hat es auf den Satz gebracht, das Ende des Kommunismus ist eingeläutet. Es kann ein langes Ende sein, aber es ist ein Ende. Und für ihn war die zweite Folgerung daraus, das hat für die Teilung Europas und die Teilung Deutschlands große Folgewirkungen und eröffnet neue Perspektiven, diese Teilung zu überwinden. Към единна Европа, но на Запад гледа и Тодор Живков, без да отпуска политическата хватка на режима и без намек за демократични промени, но с лозунги за радикални реформи в икономиката и евентуално отваряне към пазарите на Европейската икономическа общност. На 25 юни 1988 общността и СИВ подписват декларация за взаимното си признаване. Сега ръцете на Живков са развързани за собствените му планове. За началото на есента е подготвен голям бизнес форум край Варна, третата среща на деловите среди от изтока и запада. Нейни организатори са българското правителство и така нареченият Виенски клуб. Виенският клуб е част от една от най-влиятелните организации, които стоят в сянка, но активно работят за създаването на Европейския съюз. Това е Европейската кръгла маса на индустриалците. Официалната тема на форума е стратегически подходи за разширяване на икономическото сътрудничество Изток-Запад в променящата се глобална обстановка. Пристигат повече от стотина шефове на европейски банки и световни корпорации като Coca-Cola, Pepsi, General Electric, Rank, Xerox, Shell, Electrolux, Fiat, Thyssen, Siemens и Alcatel. Европейската комисия и нейният председател Жак Делор изпращат във Варна вице-президента по икономическите въпроси германеца Карл Хайнц Нариес. В България пристига и председателят на Виенския клуб Умберто Аниели, брат на легендарния шеф на Фиат Джани Аниели. Комунистическият режим е представен от тримата икономически вице-премиери – Луканов, Дойнов и Марков. Страните от социалистическия лагер също са пратили икономическите си величия във Варна. Разбира се, подобен бизнес форум в България не може да мине без Франц Йозеф Щраус. Освен премиер на Бавария, той е шеф на борда и на една компания, която днес е сред символите на Обединена Европа. Компанията се казва Airbus. Und Strauss war gebeten worden vor diesem Gremium einen Vortrag über die Zukunft der Ost-West-Beziehungen zu halten. Щраус обаче не смята да се задоволи с протоколна лекция. Какви са неговите намерения? Главен помощник при подготовката му за форума е доктор Ротенпилер. Er hat es sehr intensiv so genutzt. Und ich werde nie vergessen, er hat mir die Rede, die er halten wollte, vorher gezeigt. Und dann habe ich zu ihm gesagt, Herr Ministerpräsident, Sie sind eingeladen, über die Zukunft zu sprechen. Und die Aussage Ihrer Rede ist, mit diesem kommunistischen System habt ihr keine Zukunft. Ich finde das sehr hart formuliert. Und dann hat er mich angeschaut und gelächelt und gesagt, Sie werden sehen, ich werde es noch deutlicher sagen, wenn man mich einlädt, hat man Anspruch auf die ganze Wahrheit. Бизнес форумът Изток-Запад започва на 24 септември в черноморския курорт Златни пясъци. Председател на официалното откриване е шефът на Виенския клуб Аниели. На масата до него са Тодор Живков и Франц Йозеф Щраус. Умберто Аниели дава думата на домакина Живков. За разлика от доскорошните му речи пълни с идеологеми, в Златни пясъци той използва нова риторика. Оценява като закономерен факт бъдещия единен пазар в Западна Европа. Призовава за интеграционни процеси в икономиките на различни страни. Кани чуждестранни инвеститори в България и разяснява мерките за гарантиране на техните пари. След Живков идва редът на баварския премиер. Това е още едно свидетелство за специалните му отношения с българския ръководител. И нещо невиждано до тогава. Писменото приветствие от съветския премиер Николай Ришков да бъде прочетено след речта на западен лидер. Er hatte ja zu den Reformen Gorbatschows schon mal diese berühmt gewordene Formulierung gebraucht. Der Versuch, den Kommunismus zu reformieren, ist der Versuch, Schneebälle zu rösten. Und er hat in seiner Rede in Varna bei diesem Kongress
sehr deutlich gemacht, die Zukunftsunfähigkeit des kommunistischen Systems, weil es der Natur des Menschen und dem Gang der Geschichte zuwiderläuft. Wobei bemerkenswert war, er hat diese Rede nicht etwa polemisch oder aggressiv gehalten, sondern wie ein Analytiker. Wie ein Analytiker, nicht provozierend, aber analytisch und analytisch scharf. Официалните представители на страните от социалистическия лагер не изглеждат очаровани от речта на Щраус. Стига се дори до сериозен конфликт, който тогава няма как да влезе в журналистическите материали за форума. А официозът, вестник Работническо дело, цитира най-безопасните части от речта на баварския премиер. Ich saß während der Rede so, dass ich die kommunistischen Führer während der Rede beobachten konnte und in den Mienen war abzulesen, ja, ich sage mal, eine gewisse Versteinerung. Nach der Rede gab es einen kurzen Höflichkeitsapplaus, aber auch nicht mehr. Und dann waren alle Vertreter der östlichen Seite verschwunden. Тогава при баварската делегация отива шефът на австрийската банка Кредитанщалт Ханес Андруш. Дълги години банкерът е сред най-влиятелните фигури в социал-демократическата партия на Австрия и водач на така нареченото технократско крило. Той е министър на финансите, вице-канцлер и дясна ръка на социал-демократа Бруно Крайски, който управлява Австрия повече от 13 години. След скандал заради конфликт на интереси, Ханес Андруш напуска правителството и оглавява Кредитанщалт. Като генерален директор на банката, австриецът участва във Варненската среща и обвинява Франц Йозеф Щраус, че е предизвикал криза. Und es kam zu uns der frühere österreichische Finanzminister und damalige Chef der Kreditanstalt in Österreich, der CA, das war Hannes Androsch, kam sehr aufgeregt zu uns und hat gesagt, wisst ihr eigentlich, was ihr jetzt angerichtet habt? Und erzählte uns, er hatte zufällig mitbekommen, dass die östlichen Politiker und Wirtschaftsführer sich zu einer Beratung zurückgezogen hatten, ob man sich so etwas gefallen lassen könnte und wie man darauf reagieren sollte. Es war dann einige Stunden, ich sage mal, Funkstille. Franz Josef Strauss изглежда доволен, че неговата реч ударила точно в целта. А хората от българския протокол търсят изход от създалата се ситуация. Es hat dann, ich kann es nicht mehr genau sagen, einige Stunden gedauert, dann kam der Vertreter des bulgarischen Protokolls mit einer Formulierung, die sich mir eingeprägt hat, die lautete, es gibt einen Vorschlag. Wir sollten uns über die Thesen von Herrn Strauss nochmal in einer kleinen Runde mit Herrn Präsidenten Schiffkopf unterhalten. В по-тесния кръг на участниците от форума са включени така наречените силни играчи на деня, като шефа на Виенския клуб Аниели, вице-президента на Европейската комисия Нариес и влиятелния германски бизнесмен Отто Волф фон Амерунген. Schiffkopf bat Strauss, zusammen mit ihm den Vorsitz in dieser Runde zu führen. Da war ich das erste Mal sehr überrascht. Und dann wurden die einleitenden Worte von Todor Schiffkopf übersetzt. Und zu meiner völligen Überraschung hatten die etwa folgenden Wortlaut: Diplomaten, die um die Probleme herumreden, gibt es viele. Aber wir brauchen Freunde, die uns die Wahrheit sagen, wie mein Freund Franz Josef Strauss. Sie können sich meine Verblüffung vorstellen. Wir waren immerhin noch im Jahr 1988, als noch niemand abgesehen hat, welche revolutionären Entwicklungen dann sehr stürmisch in Gang kommen würden. Für mich war das eine völlige Überraschung. Und dann hat Todor Schiffkopf viele Reformvorschläge in dieser Runde erörtert, die alle um das Thema Eigeninitiative und Privatisierung kreisten. Ich habe ganz erstaunt zu einem seiner Mitarbeiter, der sehr gut Deutsch sprach, gesagt, wie wollt ihr das denn machen? Ihr habt doch die Planwirtschaft und die Prinzipien der kommunistischen Wirtschaft jetzt über so viele Jahrzehnte praktiziert und auch proklamiert. Und dann guckte der mich traurig an und hat gesagt, was sollen wir denn machen? Wir sind doch wirtschaftlich am Ende. Das habe ich als einen ganz erstaunlichen Offenbarungseid empfunden. Das hat auch im Westen so niemand gesehen, dass das so dramatisch sich in der Innenansicht. Не само доктор Ротенпилер е изненадан от развоя на Варненския бизнес форум. Шефът му Щраус също не е подготвен за признанията на Живков. Nein, ich glaube nicht, dass er damit gerechnet hatte. Für Strauss stand das in größeren Zusammenhängen. Strauss war nicht jemand, der gesagt hat, in der nächsten Woche bricht der Kommunismus zusammen. На следващия ден, 25 септември, деловата среща Изток-Запад е закрита от вице-премиера и министър на външно-икономическите връзки Андрей Луканов.
Неговата риторика следва тази на Живков, а в някои отношения отива и по-напред. Луканов говори за концепцията за общ европейски дом и за усилията на Западна Европа и СИВ да изградят обединени пазари за стоки, услуги и други производствени фактори. Това са бъдещи факти и ситуации, с които ще трябва да се справяме и да използваме в нашето сътрудничество, заключава вицепремиерът. 13 месеца по-късно именно той е сред реформаторите в БКП, които свалят Тодор Живков от власт. В тази група влизат и фигури като външния министър Младенов и международния секретар на ЦК на БКП Димитър Станишев. Реформаторите поддържат близки контакти с съветския лидер Горбачов и екипа му. Това им позволява да предприемат дори задкулисни ходове срещу Живков. Възможно ли обаче през ранната есен на 1988 Луканов да води собствена политика, а на международен форум да използва проевропейска риторика без благословията на партийния и държавен лидер? Абсурд, не може да говори, напротив. Мисля, че всичко е било съгласувано. Дядо ми винаги се консултираше по различни въпроси с много хора, събираше мнения и смятам, че тази риторика, политиката, която е така изповядвана по това време, е била съгласувана и с него, и вероятно и в Политбюро. След като през 1988 вицепремиерът Луканов все още следва линията на диктатора, то каква е тя? Наистина ли Тодор Живков подготви външнополитически завой към бъдещия Европейски съюз? Изненадващите отговори на тези въпроси идват часове след като Живков и Щраус приключват участието си във Варненския форум. Заедно с близките си сътрудници двамата заминават за Воден. Und wir wurden dann mit einer bulgarischen Militärmaschine zu diesem Jagdrevier geflogen und ich habe gestaunt, wie groß Jagdreviere des Präsidenten in Bulgarien sind. Ich habe in meinem Leben noch nie solche Hirschrudel gesehen, wie ich sie da sehen durfte. Ich habe allerdings niemanden erschossen, ich habe nur die Hirschrudel angeschaut. Und Tudor Schivkov und Strauß sind dann auf die Jagd gegangen und anschließend fand ein Mittagessen statt. Strauß war sehr betrübt. Er hatte eine Wildsau schießen wollen und hat gesagt, die bulgarischen Wildsäue waren zu schnell. Ich habe immer nur hinterher geschossen. Aber es kam die Überraschung, der Schivkov hielt eine Tischrede und es wurde übersetzt, was muss mein Land, was muss Bulgarien tun, um Mitglied der Europäischen Union zu werden. Und das hat in der Tat überrascht. Strauß hat dann gesagt, hier ist wohl etwas zu weitgehend übersetzt worden. Herr Präsident, Sie meinen sicher engere Zusammenarbeit. Und daraufhin hat Schivkov unterstrichen und gesagt, nein, ich meine nicht engere Zusammenarbeit, ich möchte den Weg nach Europa gehen und möchte mein Land in die EU führen. Das war in der Tat eine wirkliche Überraschung. Желанието на Живков е сензация. Доайенът на комунистическите лидери в Източна Европа иска да поведе страната си към капиталистическия Запад. И то преди студената война да е завършила. Искрен ли е българският ръководител или прави поредния ход в играта си за оцеляване, която води с Михаил Горбачов? Той по-скоро се опитвал да покаже в личен разговор личното си отношение на Щраус и това е било искреното му желание. Той го изразява тук, той последните години е доста, може би, защото е по-възрастен и вече твърдо уверен във властта си, доста откровено говори пред различни, на различни форуми, обикновено неофициални форуми и се изказва толкова критично за социализма и за социалистическата система, че определено мисля, че го искал. Искал е България да бъде част от развития капиталистически свят, но е прагматик преди всичко, реалист и знае, че това не е възможно. Но не по-малък реалист в световната политика е Франц Йозеф Щраус. Едва ли Живков случайно споделя с него желанието си да поеме по пътя към Западна Европа. Баварският премиер приема политическото предизвикателство. Двамата с диктатора намират общ език по темата. Und dann haben die beiden ja in Jahren vorgerückten Politiker Franz Josef Strauß und Tudor Schivkov versucht gemeinsam das Undenkbare, damals Undenkbare zu denken, wie könnte das denn aussehen? Aus diesen Überlegungen ist dann aber keine Folge mehr entstanden, es hat keine Wirkung mehr gehabt, weil genau eine Woche danach ist Strauß gestorben. В разговора с Щраус, желанието на Живков за промени не свършва с влизането в Европейската икономическа общност. Той чертае мащабен външнополитически и военен завой. 3 години преди разпускането на Варшавския договор, Живков декларира, че иска да излезе от военната организация на комунистическия изток. Ich habe gehört, dass Tudor Schivkov später
betont hat, auch öffentlich, er habe den Warschauer Pakt verlassen wollen, er habe RGW und Comic-Con verlassen wollen und Moskau habe ihn gehindert. Das Erste kann ich bestätigen. Genau dies hat er uns gesagt. Ich werde den Warschauer Pakt verlassen, ich werde RGW und Comic-Con verlassen. Не мога да кажа конкретно дали наистина е смятал да напусне Варшавския договор и СИВ. Вероятно е така търсил възможностите, опипвал е почвата за нещо такова. Седмица след завръщането си от България, Франц Йозеф Щраус отново се впуска в ловна авантюра. Но този път не успява да я завърши. Премиерът е покосен от сърдечен удар, докато дебне диви животни заедно с баварския принц Йоханес Турн und Таксис в фамилните му гори. Два дни по-късно, на 3 октомври 1988, министър-председателят умира без да дойде в съзнание. Франц Йозеф Щраус умира от сърдечен удар и някои свързват това, тази преумора и с лова в България, въобще с това пътуване. Той е обичал да лети със самолети, няколко пъти да ги управлява за самолетите, а това като че ли не е много добре за сърцето. След смъртта на Щраус, двойната игра на Живков с Горбачов става все по-трудна. Спират западните кредити за режима, дали защото вече го няма Щраус, дали защото самият Запад застава зад Горбачов. Сигналът за ясната подкрепа към съветския лидер идва от предпочитания външнополитически партньор на Живков – Германия. Това става в края на ноември 1988, когато в България идва президентът Двайт Зекер. Според мен, и това се чувстваше в разговорите с западногерманските ръководители, на които аз съм присъствал, линията, която се провеждаше от Горбачов, го извади от равновесие и западните политици го чувстваха това и го знаеха. Двайт Зекер беше в България и тогава ставаше въпрос за кредити и тогава на нас умишлено ни се отказваше кредит, защото знаеха, че по такъв начин те биха ни подкрепили, а България беше винаги изрядна като платец и на нас ни се отпускаха кредити без всякакви задръжки. Но когато вече политиката на Съветския съюз и в резултат на линията, провеждана от Горбачов, се промени, тогава и те спряха да бъдат благосклонни към нас. Така година преди да бъде свален от власт, Живков практически губи двойната игра с Горбачов. Пред Андрей Луканов и Петър Младенов е открит пътя към 10 ноември 1989-та. Искрено или не, желанието на диктатора да поеме по пътя към Европейския съюз изглежда невъзможно. Поне през 1988. Аз лично нямам никакви съмнения, че Тодор Живков е искал България да бъде част от европейската икономическа общност, защото тя функционира доста добре, въпреки всичките си проблеми, но същевременно, според мен, великолепно е знаел, че това не е възможно. Не е възможно нито от гледна точка на изтока, на източноевропейската организация, нито е възможно от гледна точка на самата европейска икономическа общност. В онази система през 1988 година абсолютно никой, нито на запад, нито на изток, предполага, че само година по-късно студената война ще дойде, ще се приближи към своя край. С края на студената война си отива и режимът на Тодор Живков. Можеше ли приятелството му с Щраус да промени нещо, ако баварският премиер бе останал жив? Едва ли. Вярно е, че със смъртта му диктаторът губи силен финансов коз в играта с Михаил Горбачов. Вярно е също, че с погребението на Щраус са погребани и част от надеждите на Живков за политическо оцеляване. Но в края на 80-те години на 20 век тези български въпроси все още се решават в Москва. А приятелят на комунистическия диктатор е в Мюнхен. Това прави невъзможна сполуката на Тодор Живков по време на последния му голям политически лов.